Здравейте, аз съм Гошко и днес ще снимаме един епизод на Clash Royale. Така, играя с дек. Някой може да мисли, че не е хубав, обаче е доста енергичен. По-бързо се бием. Да, имаме една легендарка и още две легендарки. Така. И ще нападнем една атака. Две атаки. И тези две атаки ще бъдат също сами. Аз съм 8, както виждате. Мисля, че може да загубим. Не съм сигурен. Защото може да губя много пъти. Кричи не си смагих. Просто и няма да бъдем не си смагих. Ще не бихме много по-бързо. Новата армия, която бяхме направили. Имаме хубави хора. И това може да е грешка. Нашия дека. Декът ни е хубав, съвестен. Малко по малко разбиваме. Няма, даме господа, никой шанс с нас. Не съм смисъл да каза сега. Ще не подне много скил, да сигурен съм. Аз ще съм въпрос. Значи идва да забудем. И тъжно да бъдем. Много да. Защо му бъдем полити? Просто някой там подрачи, просто разъм епизодичи някой да я намира. Намира даже не мога да не спомня да това ще намира. Но няма на такова не покажа, нещо бъде. Чест за някакво ще има за чест. Така ще ми драпам да се видим. Добре. Вече голям шанс да бъде. Така. Може би от благо. Знаете кои са новите легендарки. И трябва да знаете, не знаете. Естествено сега ще се бива срещу един от нашия клан. Той се казва Мартинич. И е добро дете. Той ми е приятел също така, голям. От наша класа. Обаче не ме кефи много, особено искам да бутна около целия клан. Защото не да почитай последния клан, за да кажа, че той е последния клан. Защото много повече последния клан. Не че той ще се следва, той има шанс. Той е легендарка дама. Той не може да е легендарка. Там ще ще играеш. Не знам кои си чуковете всеки. Един ден се много да се те разпомагаш. Това беше лесно.
питате защо ме боли, защо говоря странно. Хора, гъртом, нещо ме боли. Болен ли съм, не съм ли болен? Просто не знам. И така. Това е всичко, което ще ви кажа. И сега ще се стараем отново да победим 8 срещу 8. И знам, че ще загубим. Здравейте, хора, извинявайте, че спрях клипа на пауза. Просто бам, влезна и нямаше как. Трябваше да го спра на пауза. Нищо. И така, което каза да не се чу. Ако ви харесва на FIFA 16 клиповете, защото камерата ми е гадна, което съм е гадно, може да не са доволни, само ми съобщете. Пишете ми в коментарите на този клип и аз винаги ще говоря за вас. Хора, ще направя една атака. Хайде две така. Ако успея да бутна на две купи, на една купа поне, му се докосне една такова. Аз няма да му се докосне колата и затова аз случим. Добре, мъкам. Работа ми е над кола. Не взел 20 купи сигурно, кошка колко не взе. Да, доста не взе. И това ще бъде всичко от дами и господа от мен. Аз съм Гошко и моля абонирайте се за моите клипове. Довиждане! Довиждане! Това е всичко. Чао! До другия път!